Добър ден, уважаеми дами и господа. Поводът за днешната пресконференция е официалното откриване на 22-то издание на Европейски музикален фестивал и официалното подписване на договор за медийно партньорство между Българската телеграфна агенция и музикална агенция Cantus Firmus в БТА. Официалните гости са Мила Георгиева, Цигулка, Максим Ешкенази, диригент, Васил Димитров, директор на Cantus Firmus, Даниела Ханджиева, артистичен директор на Cantus Firmus, доцент Георги Лозанов, директор на дирекция ЛИК в Българската телеграфна агенция, Мирослав Боршов, заместник кмет към Столичната община, професор Борислава Танева, Националната музикална академия, професор Владигеров, Панчо Владигеров, и от Португалския културен езиков център към ЙОШ, Анаиза Гордино и директор Зорница Стайкова, преводач. Сега ще дам думата на доцент Лозанов да каже как БТА ще подкрепи тази инициатива. Да, благодаря. Възползвам се от това правото на домакин да ви приветствам с това, че сте тук на територията на БТА. В едно събитие, което е свързано с партньорство между БТА и организаторите на фестивала, в продължение на политиката, която в последните две години, заедно с господин Вълчев, генералния директор, който така постави този фокус, и аз имам удоволствието чрез нашата дирекция ЛИК да смениме малко информационните приоритети на БТА, и културата да стане информационен приоритет наравно с политиката и икономиката. Вие знаете, че в медийната сфера обикновено културата е една луксозна брошка на края на новинарския поток. Ние тук се опитваме да направим друга иерархия на важностите в обществото и в отразяването на обществените процеси. И в тази връзка БТА сключва медийни партньорства с важни културни институти, включително и с важни фигури от сферата на културата, за да може в взаимодействие с тях да осъществява тази информационна политика. Искам само да кажа нещо, което често се забравя. Ние по Конституция имаме право на информация. Какво значи, че имаме право на информация? Значи, че държавата трябва да осигури начин всеки от нас да е информиран за всичко по-важно. Всеки от нас, така да се каже, иска, не иска, или по-скоро, ако иска, да може да се информира за всичко по-важно. В това отношение, това е възложено на три медии, които са финансирани от държавата, Българската национална телевизия, Българско национално радио и БТА. Като БТА работи приоритетно на територията на интернет, на съвременните комуникации, и БТА специално има ангажимент към това българското общество да е информирано за всичко по-важно в сферата на културата. Хората да могат, които имат интерес, да имат източник, от който да научават всичко по-важно, което се случва в сферата на културата. И това е нашата емисия ЛИК на тази дирекция, на която имам честа да съм директор и която от две години се занимава с това. Сред всичко по-важно в културата, несъмнено е този фестивал, Европейски музикален фестивал, негото 22-ро издание. Това е вече една мощна традиция. Става дума за междукултурна комуникация основно, за музиканти, които от различни държави, от различни култури се срещат. Става дума и, разбира се, за културни традиции, които минават през този фестивал. И много важно е, че става дума за европейски. Защото, вижте, има европейска културна идентичност. Както аз казвам, че съм българин и това значи нещо като културна идентичност, така казвам, че съм европеец и това значи нещо като културна идентичност. Тази културна идентичност
се създава през различни механизми, като изкуството е един от много важните начини, по който се формира и се отстоява европейската културна идентичност. Говоря за това, защото живеем във време, в което европейската културна идентичност е заплашена идентичност. Ние не живеем в спокойно време, живеем във време, в което през различни форми на агресия, това, което се нарича европеец, с неговата културна идентичност, с неговото отношение към демокрацията и така нататък, по един и друг начин, чрез вътрешни и външни натиск, има тенденция агресивна да се преформулира, да се разпадне, да загуби този фокус, който има през всички тези векове на християнската култура. Така че в тези дни, в тази година, такъв тип събития като Европейския културен фестивал са политически събития, освен културни. Те правят една политика в много глобален смисъл. И понеже сме тук на територията на БТА, която се занимава с отразяването на събитията, на политическите събития, е хубаво да си го кажем, да поставим акцент върху това. И аз затова много се радвам, че с Cantus Firmus, организаторите на този фестивал, разбира се, с подкрепата на Софийска община и така нататък, ще може да сключим този договор, който госпожа Соколова ще подпише като главен секретар на БТА. А сега, разбира се, най-хубаво е Васил Димитров да каже нещо най-напред за това събитие, защото аз го представям през собствените си гледни точки и мисли, а те е хубаво организаторите да говорят. Благодаря много за това необичайно представяне на фестивала. Действително, когато го направихме преди 22 години, България беше точно на пътя към Европейския съюз, да стане пълноправен член на Европейския съюз и ние много искахме, наистина, този фестивал да представя най-доброто, което европейската музикална култура може да направи, е направила през вековете на българската публика. Това и правим вече 22 години. Поздравления за БТА, че осмисля културата като право на информация, защото това е абсолютно вярно. Благодарим. 22-то издание на Европейски музикален фестивал ще премине под знамето, развято от нас, на друга годишнина, 20 годишнината на оркестърът на Класик FM Радио. Това е оркестър, който ние направихме точно преди 20 години и вече 20 години този оркестър радва публиката с своите успешни концертни сезони. И за мен е голяма чест, че тук сред нас са двама от неговите най-сериозни партньори. Това са артистите Мила Георгиева и Максим Ешкенази. Да ги приветстваме с добре дошли. Благодарим, че въпреки тежката репетиционна програма, те отделят време и за тази среща с журналисти. Европейският музикален фестивал в тези 22 години натрупа един много голям опит, но този опит нямаше да може да бъде толкова голям и успехите на фестивала да са толкова съизмерими с европейските постижения в тази област, ако нямахме и подкрепата на Столична община. Тъй като фестивалът стана преди може би повече от 15 години част от културния календар на Столична община и ние винаги сме се радвали на това партньорство и тази радост не е просто емоция, ами това е радост от едно уважение, което виждаме от страна на общината и една гаранция за това, че това, което правим, има някакъв смисъл за нашите съграждани, пък и ще можем да го правим най-вероятно и за напред. Благодарим също и на Министерство на културата, чийто представител може би няма сега тук, но ние също се радваме и на такова партньорство, както на Музикалната академия, на Езиков и културен център Камоиш, които са тук, както и на Полския културен институт,
Чешкия културен институт и други наши партньори тази година. Преди да дам думата за по-конкретни представения на концертите, бих искал да кажа, че от миналата година Cantus Firmus организира, благодарение на Национален фонд култура, един конкурс, национален конкурс за млади изпълнители за наградите на Cantus Firmus, който тази година се провежда за втори път с един много сериозен акцент върху свиренето в оркестър. Ние сме го нарекли Академия за оркестър. Самият конкурс се провежда и в момента, като млади музиканти от цялата страна в специалностите цигулка, виола, виолончело и контрабас се явяват и най-добрите от тях ще участват в Академия за свирене в оркестър, която ще ръководи Веско Ешкенази. Смятаме, че това ще бъде наистина една голяма възможност за младите музиканти да посвират сред своите по-възрастни и по-опитни колеги и да натрупат едни изключително ценни качества за своята бъдеща професия на музиканти, които ще свират в оркестър, а не такива, които ще свират като солисти на сцената. Накрая този майсторски клас или тази академия за оркестър ще завърши с един тържествен концерт на 1 октомври в зала България с участието на всички участници от академията и самият Веско Ешкенази. Може би след малко ще дам думата на Даниела Ханджева, но преди това бих искал господин Боршош да ни каже все пак и своята гледна точка, от гледна точка на общината, какво е партньорството с Европейския музикален фестивал. Стратегическо. Партньорство ни е стратегическо, защото ако доцент Лозанов ви очерта значимата теоретична рамка на този фестивал, аз с няколко думи ще се опитам да ви преведа през практическото му приложение за града ни и за културната ни среда. Това са десетки години отдаденост на един културен оператор, който се опитва да променя средата и да я развива. Нещо, от което имаме изключително голяма нужда. Това е възрожденска работа. Няколко са акцентите в нея и съвсем накратко ще ви покажа какъв е смисъл да подкрепяме подобни формати. Първо, то развива средата и качва нивото на средата. Това са значимите големи събития в фестивала всяка година. Но за нас е изключително важно още няколко акцента. Едното, че той излиза на открито, това, което се стремим да променяме културната ни среда на открито. Има значителни събития, които се провеждат на открито. Това е една от причините наистина да го подкрепяме. Втората значимо нещо, което и Васил и целият му екип правят, те изключително много залагат на дебюта. На младите хора в изпълнителното изкуство. Радвам се, че и професор Танева е тук, защото това, което ще направят с Националната музикална академия е значително важно за младите изпълнители. Тоест, младите изпълнители развиват и младежка публика, което за нас е изключително важно. И най-накрая, което не подминавам никога, че имат изключително силна социална квота. За хора в неравностойно положение, за социални слаби, които да могат да имат. Тоест, достъпа на култура е силен акцент в това, което правим с този фестивал. Така че искрени адмирации към това, което се случва и ще завърша с това. За нас е стратегическо това партньорство и за нас е чест да сме партньори на този фестивал. Благодаря. Ще помоля Даниела Ханджиева, нашия артистичен директор, да направи някои акценти в програмата на фестивала, след което ще дадем думата и на най-важните тук. Това са самите артисти. Здравейте! Радвам се, че можем да представим фестивала пред вас и то в БТА. Първият концерт, откриването е утре вечер на 19-ти от 19.30 часа. Всички концерти, които ние организираме, започват от 19.30 часа. В зала България с една изцяло Моцартова програма, увертюра Митридат цар Понтийски, концерт за цигулка и оркестър номер 3,
Концерт за цигулка и оркестър номер 5 в изпълнение на Мила Георгиева, двата концерта. И симфония номер 17 в изпълнение, разбира се, всичко и с съпровода и с изпълнението на оркестъра на Класик FM Радио под диригентството на Максим Мешкенази. Това ще бъде откриването и всъщност Моцарт е един акцент в този фестивал, тъй като ще има още два концерта с Моцартови програми. Една от тях ще бъде на 18 октомври, когато млади артисти ще бъдат представени, които също ще изпълняват Моцарт. Това са артисти от Великобритания и от Австрия, Максим Цеков от Австрия и Джулиан Тревелиан от Великобритания. Този концерт отново е под диригентството на Максим Ешкенази. А един друг концерт на 28 октомври ще бъде пак изцяло с Моцартова програма. Това е концерта, който ще бъде с под диригентството и с солист Пинкас Цукерман. Той гостува за четвърти път, ще гостува в България по покана на Акантус Фирмус. Освен това има още оркестрови концерти. Академията за оркестър, която вече Васил спомена на 1 октомври. Заключителният концерт на 8 ноември, който е с солист Людмил Ангелов. Людмил Ангелов за първи път в България ще изпълни двата концерта на Йоханес Брамс за пиано и оркестър в една вечер. Това е сериозно предизвикателство, дори за такъв голям изпълнител като Людмил Ангелов. Този концерт ще бъде дирижиран от Григор Паликаров. Същевременно Людмил Ангелов ще участва и в концерт на 16 май, който ще бъде с програма изцяло от Астор Пиацола. С един нов ансамбъл, 5/4 танго наречен. Той е създаден всъщност от самия Людмил Ангелов. Има концерти, които са с подкрепата, с голямата важна подкрепа на културните институти в София. Единият от тях е с фадо музика, т.е. с подкрепата на института Камоиш, португалското посолство. Госпожа Анаиза Гордино е тук. Тя ще каже също няколко думи. Това е един от най-известните изпълнители на фадо. Той се казва Камене. Има друг концерт с Motion Trio, полско акордионно трио. Той ще бъде на 2 юни в зала номер 11 на НДК, т.е. подкрепата на Полския културен институт. Той се нарича, програмата му е от Шопен до Максимюк. Това са специални обработки на класически произведения за акордионното трио. И квартет Епок от Чехия ще гостува на фестивала във връзка с чешкото председателство на Европейския съюз, което предстои във втората половина на тази календарна година. Концерта ще бъде на 7 октомври в зала България. Квартет Епок е също много интересен ансамбъл, който, както вече ви казах, на 7 октомври ще можем да чуем. Това са всъщност още един много важен момент, той вече беше споменат. На 9 май в Националната музикална академия ще бъдат отбелязани важни годишнини на български композитори, на четирима от най-големите български композитори, но ще оставя госпожа Данева да спомене малко повече за този концерт. И разбира се, има и още събития, но вие можете да видите програмата в нашия сайт. Ами, тъй като ти завърши с професор Танева, аз предлагам да продължим с нея, за да ни представи концерта на 9 май с студенти от Музикалната академия. Борислава. Здравейте, аз първо много искам да благодаря на Европейския музикален фестивал за отправената към Музикалната академия професор Панчо Владигеров поредна покана. Това не е първо участие за нашите студенти. Там досега сме имали винаги изява на този много важен форум и за страната, и за столицата.
Много е важно за нашите студенти да имат възможност да участват на престижни сцени, особено след тези две много затворени години, които се надяваме всички да са отминали. До сега участията ни са били като изява на отделните факултети на академията, докато тази година нещата седат малко по-различно. Нашите студенти ще представят изцяло българска програма и тук правя линк към встъплението на доцент Лозанов, който каза, че ние сме европейци. Да, ние сме европейци и България участва достойно в този фестивал със собствената си музика и той е свирен от млади хора, което прекръстосва няколко линии всъщност. Така че този концерт, първо искам да поканя всички на него, защото трябва да поддържаме нашите млади хора и защото нашата музика е прекрасна и чудесна. И е посветена на 100 годишнините на отрождението на Александър Райчев и на Лазар Николов, 110 годишни на отрождението на Парашкев Хаджиев и 120 годишни на отрождението на Веселин Стоянов. Хубаво е, че са и рождения, освен това не честваме друго, а рождение на тези велики композитори, оставили изключителна дири в нашата култура. И наистина е много хубаво тази верига в поколенията да се предава и тези млади хора да имат възможност не само да свирят в класните стаи, в аудиториите да свирят тази музика, да могат да я доведат до съзнанието и до културата на повече хора. Така че желая успех на всички тези студенти и докторанти, които ще изпълнят тази музика. Благодаря. Благодарим и ние за това партньорство. Давам думата на госпожа Гордино от център Камойш да ни представи концертът, който ще се състои на 8 юли в зала България с Фадо Музика. Заповядайте. Boa tarde a todos. Antes de mais, as minhas desculpas por me dirigir a vocês em português, mas quero, antes de mais, agradecer em nome do Instituto Camões e em nome da Embaixada de Portugal em Sófia pelo convite que, mais uma vez, o festival nos fez a integrar a programação deste ano do Festival de Música Europeia. Добър ден на всички. Съжалявам, че се обръщам към вас на португалски, но моите благодарности още веднъж към фестивала за поредната покана да се включим в неговата програма с концерт на португалски изпълнител. Queremos agradecer a todos os parceiros, desde logo à Câmara Municipal, ao Fundo Nacional da Cultura, ao Ministério da Cultura e, muito especial, também à Cantos Firmos, por nos integrarem num programa de tanta qualidade com músicos nacionais e internacionais e que é, sem dúvida, um dos pontos altos da programação cultural de Sófia. Благодарим на Cantus Firmus, разбира се, на Столична община, на Национален фонд култура, на Министерство на културата, за това, че ни включвате в една толкова богата програма от национална и международна музика на толкова високо ниво и едно много важно събитие за целия град. A nossa colaboração começou, diria até, num contexto bastante desafiador, que foi o contexto da pandemia, uma vez que a primeira participação que tivemos foi em 2020, em pleno auge da pandemia, e ao longo de 2020, 2021 e agora 2022, insistimos sempre em trazer artistas portugueses à Bulgária e em estreitar os laços entre as nossas culturas e os nossos países. Първото ни сътрудничество през 2020 година в пика на пандемията, въпреки това успяхме да го реализираме и сме много щастливи, че миналата година, тази година също успяваме да доведем тук португалски изпълнители, които да зарадват българската публика. Portanto, penso que temos uma boa experiência de trabalho e de levar a cabo projetos mesmo em contextos difíceis e estamos certos que este ano traremos um programa também de grande qualidade com aquele que muitos consideram o príncipe do fado, Camané, acompanhado de Mário Lajinha, um dos nomes também principais do fado, mas do piano de uma forma mais geral, com um projeto longo, uma carreira já longa e colaborações não só na área do jazz, mas também na área da música clássica e, enfim, da música portuguesa em geral.
Така че сме сигурни, че въпреки трудностите, успеха ни е голям и тази година името, което ще бъде тук, Камане, наричат го принца на фадо музиката. Много известен изпълнител, Марио Лъжиня е известен пианист с множество колаборации в сферата на джаз, фадо, дългогодишна кариера и ще представят един много интересен проект. Para nós é de facto um objetivo trazer não só o fado, que é a música tradicional e a música, digamos, nacional portuguesa, mas estabelecer pontes entre diferentes linguagens musicais. E por isso temos apostado em projetos inovadores, em projetos que, sendo representantes da alma portuguesa, mostram também que nós não vivemos parados no tempo, em géneros fixos, mas que de facto a música portuguesa é, uma música, é um tipo de música em expansão e com muitos diálogos entre diferentes интерпретс и entre diferentes géneros. Този проект е важен, защото искаме да покажем, че фадото, разбира се, португалската национална музика е едно, но не сме останали във времето и не спираме до там. Португалската култура може да прави различни диалози и различни връзки между музикалните жанрове и този проект показва именно това. Queria também salientar que esta data, o dia 8 de junho, que foi o mais próximo que conseguimos, está a associar-se e marca as nossas celebrações do Dia de Camões, de Portugal e das comunidades portuguesas, que nós assinalamos no dia 10 de junho. À semelhança do que fizemos no ano passado, em que tivemos um programa no final da nossa presidência da União Europeia e que assinalámos também o 10 de junho, este ano quisemos celebrar a canção portuguesa, quisemos celebrar também Camões, que estará representado através dos poemas de várias canções, e penso que será de facto uma ocasião especial que também permitirá ao público búlgaro o reencontro com este artista maior, Camané, que esteve cá já há mais de 10 anos, e com Mário Lajinha, que esteve cá em 2019 durante Plovdiv, Capital Europeia da Cultura. Como é que começaste? Peço desculpa. Para traduzir isto, os intérpretes são os heróis. Извинявайте. Най-важното, което искаше да кажа, е датата 8 юни, която е най-близо до 10 юни, националния празник на Португалия, деня в който се чества Камоиш, който освен името на, нали, на велик поет на Португалски институт, има много фадо песни от негови поеми. Миналата година направихме също много интересен концерт, който съвпадна и с предпортугалското председателство и с националния празник. Тази година този концерт е по повод националния празник на Португалия и ще слушаме отново Камане, който беше тук преди повече от 10 години, а Марио Лъжиня беше тук по време на Пловдив, Европейска столица на културата. Mais uma vez, obrigada a todos. Obrigada, um obrigado especial à minha intérprete. E estou certa que iremos continuar a colaboração ao longo de muitos e bons anos. Благодаря на всички и съм сигурна, че ще продължим сътрудничеството си още много дълги години. Много благодарим за обстойното представяне. Ще чакаме с нетърпение този концерт. Дойде време да обърнем внимание на Максим Ешкенази и на Мила Георгиева. Аз няма да ги представям, защото всички ги знаете, но за мен ще е интересно. Не мога да си спомня, вие кога свирихте заедно за първи път? Кога свирихме? Като че ли преди 2 години? 2019, когато правихме... Пак на Европейски музикален фестивал. Но програмата малко ми се губи, да бъда честна. Танго и Кампанела. Да. И това беше за първи път, но естествено се познаваме много по-отрано. Всъщност се познаваме от деца. От 5-6 годишни, от преди училищна година. И което е много интересно за нас двамата, по-специално на персонално ниво, нашия учител по цигулка, господин Серафимов, ще бъде на концерта. Значи първите ми спомени от Мила е когато аз съм бил 6 годишен, ти 5 годишна и сме ходили на уроци и аз те изчаквах ти да свириш твоя урок и аз тогава. Това са ни първите уроци. И след, първите спомени. А за първи път всъщност сме били на сцената преди 2 години само. След дълги години и различни кариери на различни континенти.
Но затова пък всъщност всяка година от тогава сме свирили заедно. Да. И то много пъти даже, да, напоследък. Много пъти свирихме, много добре се сработихме. За мен беше голямо удоволствие, чувствах се много добре. Много позитивна работа и всъщност се получи едно хубаво партньорство, което правихме миналата година също при Ецоле и Вивалди, на също на Европейски музикален фестивал. И също го изпълниме няколко пъти в провинцията, да, и въобще тази година пък. Защо може би така се ни върви работата заедно с Мила? Защото и двамата сме педанти на детайла. И не много хора успяват да ни изтърпат нас, а ние двамата добре се изтърпяваме. Защото обичаме... Защото в музиката чувството е много водещо. Нали? В повечето моменти... Публиката и оркестъра повече в емоцията усеща дали едно нещо се е получило, но тая емоция, за да е свободна и да може да полети по време на концерта, изисква много-много работа и много детайлна работа, която дава релефа на едно произведение. И това ни е приликата, която някакси ни свързва и работиме толкова добре заедно. Да. Да. Само да кажа, концерта е утре в 19:30, значи много лесно се помни. Първо да кажа, много благодариме на БТА, че всъщност акцентира на изкуствата, защото да, наистина изкуствата са винаги на края на опашката за пари и за внимание, но се радвам, че вие правите някакъв нова теза, в която да сложим изкуствата, където всъщност е мястото. Най-важното, защото това е първото нещо, когато имаме тъга, радост, това е първото место, където отиваме. Това са изкуствата. Всичко останало е от ден за ден, особено пък политиката. Благодариме за това. Благодариме на Васко и на целия екип на Cantus Firmus и на Classic FM, че продължават да ни гласуват доверие. И което е невероятното, вече 20 години успяват да съществуват в тази атмосфера, която в България финансирането за изкуствата не е на последно място, а е малко след последното място. И между другото, така е насякъде по света, но някои страни, като северните ни съседки на Финландия и така нататък, даже и Португалия, това го слагат на първо место. И се надявам ние да отидем и там. За концерт утре в 19:30, 19 в зала България, корекция в програмата, концерта ще е увертюрата Сватбата на Фигаро, Моцарт 3, концерт за цигулка, Мила изпълнява, след това има пауза, има Моцарт концерт номер 5, това явно, че става практика, аз в моя живот така един концерт не успях един да изпълна на един концерт, тя два прави на концерт, което изисква доста опит и концентрация. И след номер 5 изсвирваме една симфония на Моцарт, която рядко се свири. Тя е 17-та симфония, която за наша голяма, такова малко депресиращо, е, че той е бил на 16, когато е написал. А звучи все едно е брилянтен Моцарт, който познаваме всички в по-късните му симфонии. И това е нашия концерт. Изцяло Моцарт. Ти ще кажеш ли нещо друго? Да, за мен е също голяма чест да бъда поредна солистка на Европейски музикален фестивал с оркестъра, с тази невероятна 20 годишнина, нали, на Европейски фестивал. Оркестра на FM. Клас. Чакай да уточним сега. Фестивал е на 22 години. А пък оркестър е на 20. Оркестъра на 20. Добре. Да. Уточнявам да се знае по медиите, да няма бъркане. И винаги свира с голямо удоволствие в България, зала България за българската публика. И хубавото е, че обикновено се опитаме все различни програми да се представят. И тази година действително е Моцартова, както и Даниел каза, има такъв акцент. Моцарт, естествено, е много популярна музика по някакъв начин. Лесно. Европейска. Чисто европейска. И аз се радвам, че ще изпълня двата концерта. Действително, не съм ги свирила на един концерт. Това, може би е по-тукашна традиция да се свират два концерта в една вечер, защото поне в Германия
обикновено не правиме така, или не съм правила и на друго място, но е при всички случаи предизвикателство и за мене, но и пък много интересно, защото се запълват повече, нали, на най-добре всичките човек не може да ги свири, да получи обща представа как точно, каква е точно възхода на тези композиции. Всъщност Моцарт 5 е последния, който е направил, ще завършим с него. И мисля, че ще бъде, надявам се, че ще бъде много хубава вечер и ще бъдем щастливи от концерта, да. И публиката ще бъде щастлива да бъде там. А да. Дали имате някакви въпроси, защото беше един голям монолог до тук, да. Всички нас. Има ли въпроси или няма въпроси? Няма въпроси. Няма. Да. Еми, бон вояж на фестивала. Бих искала да допълна. Има още една годишнина, която искам да отбележа. Това са 225 години от рождението на Франц Шуберт. Тази годишнина ще бъде отбелязана с концерт на 26 април в залата на Военния клуб. Тя ще бъде камерна програма с участието на Гергана Николаева и Марио Николов. Те ще изпълнят песни от Шуберт. Също ще участва цигуларката Зорница Иларионова, пианистката Мартина Табакова и виолончелиста Кристиян Чернев. Това е един също акцент във фестивала и, разбира се, събитията на Ларгото, които предполагам, че повечето от вас вече познават като традиционни. На Ларгото в центъра на София, това са Златното перо и церемонията за връчване на наградите Златно перо и Европа танцува на 20 май. Също така да благодарим и за подкрепата и сътрудничеството с Софийската филхармония. Може ли да попитам, да помоля, понеже използвам случай, че виждаме Мила на българска сцена, което не се случва често и много благодарим за тая възможност да я видим тук, да ни разкаже за последните си ангажименти преди да дойде в България. Ами, последно бях в Германия. Аз нали съм концертмайстор на Штутгарт и бях доста ангажирана. Всъщност от януари съм свирила бая в Штутгарт. Различни Або концерт с Коренци. Справихме първата програма, всъщност беше с Коренци, с Теодор Коренци, с Або концерт и след това редовните програми. Така че всъщност последните месеци съм била главно там и обратно съм се връщала до Лондон, защото семейството ми живее в Лондон. И се приготвях, нали, за този концерт. Но сега започват малко нещата да се връщат обратно, защото беше много лимитирано последните една-две години. И в Германия още повече. И все още е доста лимитирано. Тук е много хубаво, че вече имаме пълна... Може да, нали, пълно да се запълва залата. Още в Германия не е така. Има много-много ограничени. Нещата не са съвсем тръгнали. Но се надяваме искрено всичките, че вече от... че ще тръгнат малко по-нормално и че ние ще може да свирим на пълна зала и в скоро време. Но да, това е последните, ако трябва да бъде месец. Сега имам камерни концерти с колеги от оркестъра, които май правиме в района Штутгарт, Баден-Баден, Фрайбург. Ние свириме винаги една такава серия и също друг на Шветсинген ще свира също Хайден концертонето с мои колеги. Това е един много хубав камерен фестивал на Шветсинген Шлос. И там свириме Хайден концертоне с мой оркестър, но ще съм част солист. Нали, на... Това е най-близкото бъдеще. Нали? Да. А с Коренци с какво правихте? С Коренци правихме Brand Story, клавирен концерт, Месиан, едно парче и едно съвременно. Един съвременен композитор, който беше много интересен. Да, това правихме последно. Благодаря. Да. Остана само, благодаря на всички. Остана само официално да подпишем договора. Докато подписваме, аз бих искал да направя едно уточнение. Не искам да оставате с впечатление, че това, че Мила Георгиева ще свири два концерта от Моцарт в една програма и Людмила Ангелов ще свири два концерта от Брамс в
една програма, че това е свързано с инфлацията. В никакъв случай. Билетите са ни скъпи. Билетите са скъпи. Да, точно под бранд. Една част. Да. Опа. Не си представам, че някой може да ги изпири двата канала. Благодарим на всички. Остави в частни партньорски. Колеги, благодарим ви.